Окей, готов съм. Здрави ва се. Омага, този спи. Как може такова нещо? Събуждай го да бачка. Ало! Монстре! Ало! Ало! Кво стана? Ми Дискорд каза, не искам да съществуваш и те изключи. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И не забравяйте, че може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. И най-важното, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието, ще играем GTA 5 Roleplay. А сега, приятно гледане! Тази, как стана флирти от гледане на телевизия? Или от тренировката се възбуди? Никаква идея. Мога ли да направя пранк на тая? Не мога да я събудя обаче. Ритни е в червата. Я да видим какво и се прави. А, то всичко е топ. Е, виж кое е най-малкото и го направи. Еми, хигиената ще отида да я изкъпя. Профилактично. Тази е на работа, е изморена и всеки момент се прибира и ще ми донесе кинти. Ето така. Охо, повишиха я. Ако някой ми дойде в къщата с такава физиономия като тая вата, ще изгубя. Това е свещичка. Вече работи за 23 долара на час. Погледни каква е недоволна, бе. Пари изкарва недоволна. Това е защото и се спи. Ми да спи, бе. Ети на басейн да се удави вътре. Ще я качим на вторият етаж да поспи. А, между другото, миналия път какво казахме, че ще правим? Май ще събираме за мебели и да направим втория етаж по-хубав. Ми... да, възможно е. Ти имаш вече. Айде, почвай. Имам 600 долара. Напълно достатъчно е да направиш останалите стени. А, да, за стените е достатъчно. Чакай сега. Айде сега, хора, ще изчакаме 10 минути да намери пак къде са стените. Е, намери ги от първия път, бе. Опа, вдигаме стената. И коя врата? Същата като тази тук, нали? Да, същата. Така. Беше тази най-бейсик бялата врата на света. Оп. И ще я сложим ето тук. Това не мисля, че е много добро място. Да сложим парапет, най-добре. Не ги слагай двете врати една срещу друга, служете там малко по-надолу. Къде по-надолу, нали? Тук ще бъдат стълбите. По-навътре в коридора. Тук ще бъдат стълбите. Чакай, ти верно така го измисли. Еми иначе няма къде. Добре, добре, прав си, прав си. Какво е това парапет? Парапет не мога да сложа, за жалост. За какво ти е парапет в къщата? Ей, тук да сложа. А, знаеш какво може да сложим? Ей, такава ниска стена. Да, полустена, полустена, да, точно. Слави. Това не е много ниска стена. И хора, ще се върнем след 10 минути, като Васето намери клип как да направи полустена. А, тук са ти второто, Ацва. Ето го бе! Мале Василе! Ама тук не ми позволява. Затова го умъкни парапет. Не, затова трябва да има стена първо. Добре, сложи стена и после го чупи. Така, прелест. Това второто. Много е високо. Така. Да, чуден. А! Най-накрая прилича на нещо. Идеално е! Има удобния на първи етаж. Бързо на първи етаж. Да. Ето, вие ще ги... няма как да го оправим. Ами, добре, стига така. Това тук ли? Да. Това може да се оправи. Да, но така ще е грозно. Няма да е грозно. Ама виж как преминава през стената, ако... или не преминава, не знам. Брат, направо дигни цяла една стена. Не виждам смисъл да е само така. Готово! Я сега слез, се носи човек и се опитай да минеш по стълбите, да видиш как изглеждат. Първо предлагам да боядисаме коридора. Не искам хубаво да видя стълбите, да видя дали тия перела се виждат някъде. Да, боядисай го ти. Ама да, едната стая да е розова, другата да е синя и нещо такова. Не са само розови стени. Оп, готово. Добре, коридора ще е розов и ето тук предлагам стаята, дето е бебето и леглото, да я направим някакъв по-особен цвят, примерно червено, нямаме червена стая. Толкова червено и синьо, да, това ще е яко.
Виж. Едната част синя, другата добре. Червена. Добре, и тук ще трябва да купим още един компютър. Това тук може да я направим семейната стая за женените. Защото не, това е детска стая. Това е детска стая, се. Е, ще живеят с децата си. Брат, имат, виж колко голяма къща, за какво трябва да живеят в една стая? Има телевизор, има диван, трябва да купиш още дивани и още такива неща, саксийки, цветенца, всичко. Чакай малко. Часовник, вземи часовник, бързо. Чакай бе! Шш, вземи часовник. Тази иска да спи, дай да я слагаме. Бе, слагай я да спи, вземи часовник. Дай, лягай бе. В тази ли стая да го поставя часовника? Не, ще ти кажа къде. На дъното ни коридора. Е, тук на дъното ни коридора, един хубав часовник и да не забравиш лампи. Ти пак забравяш, тук ще има стълби. Добре, добре, друга идея, добре, друга идея. Виждаш ли къде са стълбите? Служи го над стълбите. Стената над стълбите. Окей. Не, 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 не. Не тука, не тука, не тука, не тука, не тука. Обърни се. 180 градуса се обърни. Ето на тази чупката. Още, тука. Брат, това не е 180 градуса. 180 назад погледни. А, ето тука. А. Тук. А, ето тук. Защо тук? Кой ще го види тук? Като, като мина, брат! Ти, като се обърнат след стълбите, какво ще видят освен този часовник? Ето, то няма да пари! Абе, вземи бял часовник. Вземи бял часовник и го служи просто. Ето виж колко е хубаво. Той е крив! Ти си крив. Това седи като аларма. Седи като часовник във се. Като часовник, който няма да може да бъде махнат никога там, защото който ще го махне, ще се самоубие. Да. Сега ще изчакаме тази тук да се върне от работа и тя ли беше заиграна с Соня? Ами, плейфул, то всичките са плейфул в момента. Мисля, че тази тук. Абе, знаеш ли, че Дон е безработен? Ето затова е такъв романтик. Между другото, забележи тази къща, че стана всъщност много яка и не изглежда грозно. Да, къщата ни е уникална. Аз си мисля, че ще стане гати гнусното нещо. Те първо ще става по-красиво, аз смятам още един етаж и покрив. Аз даже планирах да направим блок, какъв покрив, какъв етаж бе, брат. Блок ще правим. Не, не, блок... Добре, купуваме после, добре, правим тази къща да е основна на семейство. После правим цяла сграда, блок, жилище, панелка някаква, брат. За студенти. За точно. Можеш ли да кръщаваш кварталите в този, в Sims? Не знам, ще разберем. Добре, ако може, знаеш как ще го кръстим. Студентски град. Окей. Охо, ето я тази прибра се. Донеси ни 300 и няколко долара. Бояди си втория етаж, защото не си ли направи цялата боя. Мокни. И веднага звъним на Чичо Дон да се видим. Това е тази. Каква е тази? Тази от социалните ще взима и свещичка. Какво стана, бе? Баба ли е това? Трябва да го попитам къде иска да се разходим. Може ли някъде другаде? Ми отиди на... пустинята. В пустинята, аре в пустинята. Това ще е пустинята. Ей, тук ай, можем. В парка. Аре в някой ресторант по-скоро. Или във фитнеса. Ресторант. Батка, кой си за насреща във фитнеса ти? Дурове ли си? Чакай. Ресторанта, ресторанта, кафенето, кафенето, ресторанта, кафенето. Това? Ми, това е единственото. Окей, айде! Отиваме на кафенце с Батедон, който е безработен и няма пари. Трябва да му платя сметките. Най-интересното е, че даже ти си хванали пътя за някой друг град, сигурно който е на друг континент, като гледам даже. Така, айде, влизи в кафето. Така, къде да седнем? Я да разгледаме хубаво. Ей, тук направо. Това кафене, като го гледам, не е много добър. А, видя ли го този? Правеше коремни преси. Аз ти казах да отидем във фитнеса. А, това е тази баба. Баба стена. Окей. Мина през стената, има духове. А тази защо е толкова... нахъсана така. О, бабки си говорят. Дайте да си... О, мога да го... мога да го съблазня. Виж барманката как изглежда, виж и физиономията бързо. Тя май го е харесала тоя. А не, тази погледни. Пък каква е? А, тази шуми се струва... Това не е ли? Не, не е рано, на другата. Тази му говори за гащите.
А сега какъв пенсионерски бар се на бута, брат, погледни. Аз ти казах във фитнеса да отидем. Има кетчуп в кафене! Тази те първа дойде и вече говори за легло с Дон. Защо обсъжда този? Я да му направим комплимент и да си поръчаме нещо. А така, за групата. Монстъре, кое искаш да поръчаме? Искам нещо, което ще върви с кетчупа. Да видя защо има кетчуп. Търси надолу. Ама тия на доста много скъпи. Какви са тия 200 долара за... За чадърчета с нещо, там не мога видя какво пише. Водата е безплатна! Взимай водичка. А не, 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 ще поръчаме нещо, чакай. Добре, вземи нещо, което е разумна цена, защото... Е това, 24 долара. 24 долара за нещо, за пиене. Не. Еми... А, та нещо май се натъжи. Как, шо ли е тъжно? Не знам така не изглеждаше. Мисли си за деца. Чай, това чакай, те имат дете. Тя е бременна. После тя не беше ли бременна? Да, бременна е. А, бабата, тя пенсионерка, моля те, не, не се заговори с пензиите, бе. И я поздравява. Насреща в пенсионерски клуб. Брат с кетчуп. Значи това, виж колко алкохол има отзади, между другото, за барман. Трябва, какво прави, бе? Виж колко алкохол има зад барманката, Васей. Е, не чак толкова. Е, добре, колко от това продава тя? Нищо. Не знам. Само за изложение. И по дяволите има кетчуп и горчица и сол и черен пипер. А, видя ли какво направи? Изима половината алкохол по земята. А бас, да, нали поръчах? Алкохол! Ето виж, че ти го прави, бе. Поръчи с някакъв коктейл. Е, бърка. Моля ви, опрете си текстурите. Отивам да седна до него. А дори не беше твоята поръчка. А, ти виж, ти се заговори с бабата. Глаза танкове! Е, бати бабата, yes! Не ми кажи, че бабата ще седне при вас. А, не. Бабата говореше за танкове с вас. Тя сяда при вас. Защо? Какви са тия натрапници? Мале, Дон бяга от тях, те го следват. Ами ще бяга много ясно. Това беше най... Виж, говорят си от разстояние. Тази жена май пред... Брат, ти си тия всичките някакви над преклонната възраст. Ох, майко, горкият човек. Това е най-фалшивата усмивка, която съм виждал 10 години насам. Да. Човек! Толкова му е отвратително. Говорят си за мечки, за танкове. Но не ми кажа, че тя ще седне. Добре. Тя май си говорят за... Батка, в този пенсионерски клуб! Не знам, тази обаче скоро ще трябва да си облича по-дълги дрехи, че като и се надуе корема. Ще ми е интересно да го видя, брат. Сигурно ще няма за някаква, да не кажа какво. Тази си мисли за Донито! Абе, тя му маха... Абе, брат, това май не е бабичка, бе! Това не е бабичка. Просто косата е такава. Ужас. И тази не е баба. Е, тази не е, да. За нея знам. Гале, това какво коремче има? Ай... Всички ли са бремени, защо са толкова дебели, what the fuck? Не знам. Охо, още някаква с червена коса дойде. Гледай, бе! Намерете по-голяма маска, ако мечето за да не иска да се там помага. Интересно откъде се домъкнаха тия. А? Това за тебе булка ли? Обърни на 180 градуса, виж булка. Чакай да седнем тук, тази си гони полета, супер, разкарай се, бе! Обърни се, бе! И? Обърни се! На къде да се обърна, бе? А, булка. Две булки. Брат, тия са араби, ако питаш мен, виж тая. А не, а чак, това не е розоровка. Какво е това облекло, бе? Брат, просто не може да си събере уния работи. Айде, тази се задави. Айде да ми дадеш поръчката, ако обичаш. Забеляза ли как? Вие като влязахте тогава в заведението, иначе нямаше никой. Да, наистина.
Не ми казва, че тази изкрещя, че ще дава безплатни напитки на цялото заведение. Така, айде, май го прави. Тази се настани до дом. Говори си с него. А така, бяга. Само аз ли виждам какво има тази на Васе Мулата по едни. Тази ли ти говореше с Дон? Тук-що. Чакай. Васе. А, тази ни разделя. Ето го едното за мен. И другото за него. Дони пи. И за нея ли направи? Аз не съм плащал за нея. Васе, обърни се на ляво малко. Опа! Завърти камерата малко наляво. Ето. Още наляво. Тази къде изчезна? Не избягала е. Тази излезе. Искам да ти покажа какво има на дреха. Моята си изпи напитката, обаче Дон не я е пипнала. Абе, аз затова ли ти го платих? Тази се ядоса. Защото той се забавлява с тази. Добре, това беше най-неуспешната среща, която съм виждал някога. Той е голям мръсник по принцип. Еми да, ясно е на всички. Знаеш ли какво? Идвам и му целувам ръката. Ти! Еми той явно не иска, затова аз ще го направя. Даже няма да си измия ръцете от туалетната. А, ето да тази се връща. Човек, те всички му се лепат. Айде. А, така. Мога ли да му предложа да се оженим? Поне да знам, че си е мой. Уу, той ме целуна. А, браво на Донито. Браво. Едно хубаво нещо да направи. Мога да му предложа. Не му предлагай, аз си напред още децето дома. Опа! Бе ти малко сте ревърснали нещата, питаш ме. Мисля, че тя ще бъде мъжа в тази връзка. Мисля, че тя ще бъде единствената в тази връзка. Ето то пак отиде при другата. Айде! А, виж, пенсията си е сама. Чакай. Ай, това е най-тъжното нещо, което съм виждал. Тя заспа. Заспа на срещата, сериозно ли? А къде отиде дом? А, защо? Идва мъж с... Като пенсионер, бе. Абе, жена, я се събуждай. Ще ти открадам мъжа. Да, всички са накацали дом, бе. Ще му предложа да отиде у нас да спим заедно. Че на мен ми се спи. Айде, направо ме хвани на ръце и ме носи. Той ще каже, не искам да остана с това да си поговорим от това. Ой, тя ще му прави мръсно. Ще си говорим от маса на маса ли, брал? Не, тя му прави мръсно, говори си с това на цепи. Абе, не му прави, бе. Ема той прави. Ето и на тази булката се върна. Каубой булка. Мале, той колко е нацепен, брат. Виж го. Той мяза на Уверин малко. Виж му муста си. Той да не ме игнорира. Ах ти гад мръсна. Само аз си гледам всичко освен център на това. Айде. Абе, ставай бе. Няма да спиш тука. У вас. Бате, да се надува като некъв танк. Къде тръгна? Тръгва си сама! Пеша ще се прибира от друг континент. Да. Не. Та ще умре на ми пътя. Ай... Бременна, напикана, на пътя заспала. Полугола. Каква уникална среща. Далеч от вкъщи, това е чудесно. Това е все на моята първа среща. Такава ли ти е била? Не. По-зле. Окей, айде прибирай я. В смисъл, викни и такси, аре бе, Дон да става. Не можеш да вземеш довече, той нали е с нея. Чакай, къде тръгна? Ама май слезе да поспи малко. Айде, тръгвай си! Няма да спиш права. Не може, той няма докарал до тука. Ей, корема започна да й се подува обаче. Бате, тази мязан. Чакай, пеша ли тръгна? Да, ще ходи толкова злобно, бе. Да, се едно се опитва да те настъпи по топките в момента. Така ходи. Те си тръгна пеша, брат. Добре, най-накрая.
Я да видим след колко месеца ще се прибере. О, най-накрая. Айде. А тази през нощта в студената вода се се хвърля. Ма разбира се. О, тия май обсъждат каква, какво да си купат на компютъра. Я да видим, я виж могат какво прави, Владо. Чакай, Владо, какво правиш? О, YouTube, а не. Какво? Я, какъв то сайт? Китайски е, на китайски пиш. За камели. Това ме потърси почивка, бе, брат. Май да, не... ходим се на почивка. Ми, той не меща, ще ми се ходи като с такива животни, да ако живее. Абе, тази пак ли е ядосана, бе? А не, гладне. Еми яш. Аз имам чувство, че това е най-ядосаната жена в къщата. Да, всички я зарязаха. тя може би затова не говори с тази тук. Дони идваше за нея, е после какво върза с другата. Той няма ще я да се ядоса. То не се знае Дон в момента какво прави с оная там, дето оставихме. Свещичка е по-объркана от родителите си. Браво. Тя си излива нервите в басейна в момента, вижте как злобно. Да, чай да погледаме телевизия, че е... Моля те махни тоя телевизор, погледни го. Няма, другите са много скъпи. Ще гледаме комедия, за да се развесели. Първо, гледи си стената, после сложи една маса пред дивана. Okay. Една хубава маса. По-добре първо маса, защото не се знае дали ще имаме пари. Добре. Ма хубава маса за кафенци. Ета, е, третата може би. Точно. Не, чакай, мисля, че тази няма да е добра. Виж, петата. Тази е много добра. Тази е чудна. Да. Идеално. Тази е чудна. Сега вземи някаква ракла отстрани до стената и я лепни. Ракла. Да. Казва се шкаф. Ракла, шкаф, гардероб, каквото и да е. Е, това тук е добро. Какъв цял пак? Това за телевизор, по-скоро да го сложиш телевизора. Не е за телевизор. Телевизор може само върху специални, като ето това да се слагат. Ама после нареди някакво цветенце върху това, че е, дабе, дабе, ще нареди, ама какъв цвят да бъде? Синьо? Не. Ами не, синичко трябва да е, някакво по-синикъл. Е такова. И нещо, което се контрастира с синьо, е това е добре. Чакай. Малко по-към вратата го служи. Не, розово е ужас. Не е така. Така. Не, не ми харесва така. Я го направи бяло. Сиво. Добре, сиво е чудо. Сиво е тъмно да се опитва с вратата. Всичко, да. Супер, дай сега да направим и боята. Дай да е синя по-скоро. Много розово остава. Как да го прекъсна? Окей. Оп. Идеално. Okay, стана много яко. Тук сега може да се добави една картина отгоре, ама нямаме пари, да, 43 долара. Отиди на цветя. Бързо. Не, не, нямаме пари, 43 долара, трябва пази за храна. Абе, брат, имаш. Брат, виж колко струват цветята! Айде, ама ви, долу, тия малките сефтини, виж това първото. О, майко мила. Е, така си, ничко и го служи отгоре, е така да има някакво украшение. Ей, така. Не. Зорти го, атка. Бум. Това прилича на марихуана, отдалеч. Майко. Отиди на картините и служи, намери някаква картина, която после. Е, това какво е? Символ. Е, служи, перфектно. А, в детската стая можем да сложим такова, това е много яко. Бързо детската стая го служи, бързо детската стая го служи. Чакай. Северната страна. Ей, тук. А, нагоре, нагоре. Защо нагоре? Абе, да, извиняй. Това е за деца. Абе, да, бе, слагай. Това е много яко. И останахме с 3 долара. Буквално дори храна не можем да си купим. Е, ще може да си купиш един кашкавал, пане. Това е. Е, виж колко прилича вече на нещо. Да, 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 ще става все по-хубаво. Но ще ни трябва ти все повече пари. Трябва да подобрим компютъра, трябва да подобрим тук печки, глупости, банята по-хубава да я направим. Добрата новина е... Колкото и да не искам да го казвам, компютъра е най-маловажното нещо в момента. Е, да. Няма да се да... Като направим третия етаж и покрива, да почнем да правим детайли по къщата. Смисъл, цветенца, украшения... Аз обичам да имам много декорация по къщите. Да, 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 декорация. Да, точно декорация искам. А, лампи трябва да сложиш между другото на втория етаж. О, чакай, чакай, не бързи с лампите, защото сметката за тока ще дойде и ще ни стане лошо.
Не, защото погледни коридора колко е там. Там служи унички. Трябва да направим нещо с леглата, защото виж, едното легло е тук. Този защо спи на дивана, ако не е тайна? Добре, харесва ми, че вече започнаха сами да се раздвижват. Тази обаче много гладна. Тя същичка някога ще бъде ли доволна от нещо, е ужас. Ега ти неблагодарното дете. Да, не стига, че само тя израсна сред щастие и любов, пък и недоволна. Виша. Май си иска братчето. Тя дори не знаеше, че има брат. Той изчезна преди тя да порасне и да сега, помни. И сега социалните ви връщат детето и разбира, че има брат. Чакай, и това знаеш ли колко странно ще бъде да ни върнат детето и свещичка да бъде по-голяма от него? Следващия епизод си връщаме... Вау! Си връщаме големият брат на свещичка в кавички. Чакай, той как се казваше? Не помня. И аз не помня. Я виж, можеш ли да го видиш? Не знам. Трацимир, не бе, Трацимир Славянски или какво беше? А, да, Трацимир Славянски. Свършваме с клипа. И хора, това беше за днес. Благодаря, че гледахте и че бяхте с нас. Аз съм Монстъра, имам канал. Линк в описанието, знаете къде е. Ще дойдете, ще гледате. И за Васил се абонирайте също. Лайкнете клипчето, ударете си камбанката и за два мани. И до нови срещи. Вау, ти за първи път го каза както трябва. Не мога да повярвам. Ми хора, чухте го. Чакай, да. Вярно ли слушам? Да. Okay. Ми хора, чухте го. До следващия път, този път обещавам, ще съм събрал поне 2000 долара, за да направим много яка декорация по къщата и евентуално... Чакай! Тази защо ходи така? Васил, много си амбициозен. Ужас! Нали? Да се опитаме да направим третият последен етаж на тази къща и да се свършва с нея. Пък след това, както чухте идеята ни, да направим студентски град. Защо не? Ако клипът ви харесва, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате и за каналите на двамата, като линк към неговия ще откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!